направени тестове, показват прави тя, не само, че превключва по-бързо, ами тя превключва два пъти по-бързо, отколкото човешкото око е способно да мигне за секунда време. Това прави кутията най-добрата кутия за всички времена, която някой е създавал. Това я прави и най-желаната сред клиентите, съответно пък и най-нежеланата, защото има своите проблеми. Но така или иначе, това е технология, която ако не сте адекватни спрямо нея, няма да се занимавате най-вероятно с своите кутии. Защо? Защото Multitronic през 2009 година частично се заменя от Destronic, който е изцяло на предно предаване и целта му е да замести Multitronic като концепция, която е изключително неуспешна. През 2011 и малко след това изцяло започва замяната на Multitronic с Destronic, като достатъчно имаме единствено и само в автомобилите A6-4G такъв тип вграждане на Multitronic, дори след като е заменен изцяло в другите модели с него. Това нещо се променя през 2015 година, когато излиза фейслифта. При фейслифта вече Multitronic е далечен спомен, който хората си спомнят с голямо огорчение за него. Някой пък, даже един колега тук да я каза, че си кара Multitronic, доволен си е. Така че... Както споменах, ако не сме актуални и не сме наясно с проблемите и работата на кутията Destronic, най-вероятно няма да може да работим по новите платформи и няма да може да постигаме резултати при тях.